приготвим едни постни лукумки, подходящи за бъдни вечер. Много лесно се приготвят и са много вкусни, любими. Започвам веднага с приготвянето. И така, към 420 грама брашно. И така, към брашното, което е 400 грама, си слагам 120 мл олио и 120 мл бяло вино. Започвам да разбърквам. Ще се добавя една ванилова захар и един бак пулвер. Бъркам и ще се замесим меко тесто. Много вкусни се получават. Аз вече съм приготвила в канала. Имам и с мас. Могат и с масло, но тези ще бъдат постни, подходящи за бъдни вечер. Случай е с вино, но може да се приготвите, ако искате, и с бира. Ще се замеся с ръка. Ще си ги замеся на плота. Вижте какво меко тесто се получава. Сега могат да се приготвят по различен начин. Могат на топчици или може да се разточи, да се направят на кифлички. За целта имам една кутия лукум. Ще видим дали ще ми стигне. Разделям си парченцето на две. Ето така. И започвам да си правя топчета. И така, вземам се една таба с хартия. Правя си малки топчета, вече тук по ваше желание, колкото искате вие да бъдат големи. Разстиламе и си слагаме вътре едно парченце. Слагам го в средата и след това си правя на топче. Защипвам добре. Овалвам и си нареждам в тава с хартия. Топчетата аз ги направя горе-долу около 30 грама. За да са еднакви по големина, мога да си ги претегля на кантарчето около 30 грама и се слагаме вътре. По желание вътре може да сложите и парченци орех, орехова ядка. Така, докато приготвим всички. Сега, както ви казах, може да си направите лукумче и ядка от орехче, а може, ако ви свърши лукума, да си ги приготвите само с орехови ядки. Ето така и нареждам в тавата. Хоп. И така, ето ги и приготвени. Излезнаха ми 21 бройка. Слагам ги в предварително загрята фурна на 180 градуса. Ето ги готови. След около 20 минутки ги пекох, са готови. Веднага, още топли, ги овалвам в пудра захар. Получават се много крехки, не ги припичайте повече, за да не станат твърди. Около 20, зависи от вашите фурни, 20, най-много 25, между 15 и 25 минутки. Поръсвам ги обилно с пудра захар. Аз вече си хапнах една, чудесни са. И така, нашите постни лукумки са готови. Вече тук разрязах една с богато пълнеще от лукум. И така, моите постни лукумки са готови. Много вкусно се получават. Тук разрязах една, вижте, с лукумче. Пекал ги около 20 минутки. И се получават чудесни. Ами, това е, приятели. Надявам се да ви харесат и тези лукумки. Много вкусно се получават и са чудесен вариант за бъдни вечер. Постни с олио. Имат много варианти, по които може да ги приготвите. Имам в канала приготвени. Може и с масло, може с олио, може с мас, но за бъдни вечер с олио. И така, моите постни лукумки са готови.
Както видяхте, се приготвят много лесно, много бързо и са много вкусни. Поискахте ме без захар, тези са без захар, имат само една ванилова захар вътре. Но слагам повече лукумче, половината квадратче, след това богато овалени в пудра захар и са чудесни. За мен нямат нужда от захар. Но ако искате, може да си добавите и малко, около 50 до 100 грама захар. Надявам се да ви хареса тази рецепта. Изпълних желание на някои от вас, които ми поискаха постни и без захар. Наистина се получават чудесни. Опитайте и ще се радвам да ми пишете в коментар дали ви харесват. Както ви казах, може да ги приготвите и във вид на кифлички. Има няколко варианта. Да ви е сладко, приятели! Желая ви добър апетит! Но ние ще се виждаме още много пъти преди това. Надявам се да бъдете с мен. Бъдете живи и здрави и до нови срещи! Чао, чао! Чудесни топченца от сняг. Шегувам се. Обилно поръсни с пудра захар, наистина са много пръхки и вкусни.